Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакси, най-българската телевизия, телевизия СКАТ. Добър вечер, професор Стаменов. Добър вечер, господин Касалов. Най-после моята мечта е осъществена. Аз отдавна мечтаях да гостувам главно в твоето предаване, но преди всичко на телевизия СКАТ, което наистина е най-българската. Цялата слънчева система, заедно с планетата, естествено, ние визираме първо това, което за нас е най-важно, вече е навлязла в фотонния облак. Фотонния облак представлява една... Астрономите го установиха, да. Абсолютно, това е доказано. Да. Абсолютно, това е доказано. Започнаха да се появяват слънцеядци. И Гарван се материализира. Здравейте, добър вечер, господин Касалов. Давайте, кратък бъдете. Да, Георги Иванов от Казанлък, поздравяваме вашия гост. Вижда ли някаква реална картина в създадения от Джордж Лукас, според мен като визия и като замисъл филм Междузвездни войни? Това на реално ниво съществува и според него? Отговарям кратко и ясно. Джордж Лукас е абсолютно прав, защото точно това, което той е описал, вече се състоява в космоса. С битката в Черно море се случи това, което оповестихме на сайта. Пълна победа на Индиго, виолетови кристалните същности. То е ставало и преди, но сега много скоро завърши една война в галактиката, съвсем недалеч от планетата Земя, за човечеството и за спасението ни от съвета на Андромеда. Едната империя е империята на грейовете от съзвездия Орион. Пряко с тях беше подписан договор Греада 1954 година на военно-въздушна база Едуардс, и естествено другите са рептилиите, които идват от съзвездията Дракон, Хидра и някои други такива. Се занимават човечеството с глупости и просто го олигофренчват. Силите на светлината, уважаеми зрители, в момента взеха надмощие. Галактическата федерация на светлината в момента представляват сила, която е много пъти по-силна, отколкото Имперският съюз Анчара, който се предаде в 1994 година по земно време на Галактическата федерация. И Гарван се материализира. Само секунда, това как ще го коментирате? Ето го. Това може и да е чисто земно творение, защото ние отдавна притежаваме технологии с антигравитация. И направиха така, че около планетата Земя обвиха с няколко холограми, пелени планетата Земя, т.е. нарича се кристални решетки на Христово съзнание. Това са... Тогава дойде една жена православна християнка с една Библия и каза: знаеш ли, че има Бог? Защото още когато Христос идва, е монтирана първата така наречена решетка на Христово съзнание. Ето, това е Бастет всъщност. Това е... тук се вижда нещо като лице, котка Бастет, египетската богиня, която незнайно защо тя е царица, богиня, която е погребана тук. Светлата свита на светлото Божие войство, предвождано от свети Архангел Михаил, който е архистратег в Вселената и който наистина Вазов е бил контактьор в опълченците на Шипка, той е описал невероятни картини. Както и Вазов го описва: и Аллах грамовно въздухът разпра, но върхът отговаря с други вик: ура, поздрав към Амон-Ра. Тоест, ние сме прозвъняли цялата Вселена и в момента сме били наистина на мониторите на космическите сили. С битката в Черно море се случи това, което оповестихме на сайта. Пълна победа на Индиго, виолетови кристалните същности. Вие виждали ли сте с извънземни в летящи чини? Влизали ли сте? Имали ли сте такива? За моя радост аз съм изживявал близка среща от трети и четвърти вид. Когато бях малък, аз бях качен на кораб на Плеядите. И Гарван се материализира. Съвременната генетика доказа, че човешкият ген е извънземен. Че нашата ДНК молекула, първо, на планетата няма толкова... произлезли от маймуна, така говори онзи... В никакъв случай. Дори самите космически сили са потресени от такава глупост. Се занимават човечеството с глупости и просто го олигофренчват. Около планетата Земя има флотилия от около 20 милиона кораба на Галактическата федерация, сформирани на доброволния принцип. Глобалният елит получи и подаръци от грейовете извънземни летящи чини и ги научиха как да ги карат. И Гарван се материализира.
Не случайно тук космоса изпрати изключително високодуховни същества, като Богомилите. започнем... Да, богомилите, Хан Богомилите. Аспарух, преди това бащата на Отечеството, той бил невероятен. Но това не беше допуснато. Пак от същия той глобален елит, който се интересува само за неговите милиарди. Добре. И естествено той ни затвори в това тримерно пространство да се себе задуши. Една цяла армада флотилии е дошла на Земята от незапомнени времена. Това са рептилиите от съзвездие Хидра, от съзвездие Дракон, от съзвездие Орион, тъмната полоса на Орион, дори от съзвездие Сириус имаме такива, но тези от съзвездие Сириус поне са антропоморфни, те приличат на нас. Само секунда, това ли са сивите? Да, това са сиви. Това са сивите, Това високите сиви или ниските сиви? Това са малките сиви. Малките сиви. Знаеш ли, че има Бог? Че всъщност човечеството се предвижда да бъде чипирано, т.е. да му сложи чип. Обязателно. Недоволните да бъдат, ви пишете в книгата, че има, вече са построени огромни лагери подземни. Да, и за това бъдат... е много важно, ще визираме Така? това нещо. И много лесно можем да се придвижиме, както особено назад във времето, защото имаме дървовидна структура, назад можем да се спуснем по няколко канала, а напред само по един. Те поддържат човечеството, правейки го на олигофрен. Космическите сили на Галактическата федерация са предупредили глобалният елит, че дават още 10 години отсрочка те да си помислят и да, както се казва, да се поправят. И Гарван се материализира. За добрите хора е приготвена резервна земя, флотилиите от 20 милиона кораба ще изнесат честните, добрите, съвестните, моралните, високоотговорните хора. Той заради това Христос каза и последните ще станат първи. Планетата до сега, благодарение 3 потопа са фиксирани до тук, е чистена с вода. Но според сегашните предупреждения, този път планетата трябва да бъде пречистена с огън, за което ще влезне в ролята си Амон-Ра, нашето Слънце. И наистина и учените са категорични, както и Вазов го описва, и Аллах грамовно въздухът разпра, но върхът отговаря с другия вик. Ура! Поздрав към Амон-Ра! С битката в Черно море се случи това, което оповестихме на сайта. Хронопортиране на 2 астронавти във времето на Христос и се твърди, че единият от астронавтите е записал както тайната вечера, така и самото възнасяне на Христос. Среща се с Пилат Понтийски, виждате ли. И Гарван се материализира. И така глобалният елит ограби и планетата Марс, господин Касабов. Защото пирамидите на комплекс Сидония са ограбени от марсианско злато. Там е имало 1000 тонове марсианско злато. Бикини, където правиха. И там, и тук искаха да взриват ядрена бомба. За да взриват решетката на Христово съзнание. Това са такива малумници и дебили са тия, че... Но Путин не е вчерашен. Русия, той много добре знае, че Русия защитава светлите сили на космоса. Санта Клаус е около нас. Това са такива малумници и дебили са тия, че... Има ли германски бази на Луната? Добре, благодаря ви. Германски бази, направо ви казвам, че има. Знаеш ли, че има Бог? Това са такива малумници и дебили са тия, че... Олигофрен. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакс, най-българската телевизия СКАТ. Това са такива малумници и дебили са тия, че...